През тази година двобойте от груповата фаза при момчетата 5 и 7 класи играят по правилата на футзал на игрището, намиращо се зад Централна поща. Днес се определиха първенците в 4 групи, които се класираха за полуфиналите. Решаващите срещи ще се играят на голям терен в квартал Колюганче. В понеделник от 8 часа и 30 минути се срещат отборите на 4-то основно училище Кирил Христов и 11-то основно училище Николай Лилиев. Вторият полуфинал в тази възрастова група е от 10 часа между селекциите на второ основно училище Петко Рацо Славейков и основно училище Георги Райчев. При 8 80 клас от 11 часа и 30 минути. Един срещу друг се изправят отборите на Природоматематическа гимназия Гео Милев и професионална гимназия по електротехника Георги Савараковски. От 13 играят професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Лубор-Байер и професионална гимназия по електроника Джона Танасов. При юношите 11-12 клас отборът на професионална гимназия по електротехника играе с професионална гимназия по облекло и хранене райна княгиня от 14 часа и 30 минути. Вторият полуфинал от 16 между отборите на професионална гимназия по механотехника Никола Вапцаров и търговска гимназия княз Симеон Търновски. Финалите пред децата 5-7 клас са във вторник, а при в среда.